Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Никола Николов се интересува от това колко би могло да се промени времето за една обиколка на Монца през тази година, 2022 година, при положение, че завоите варианти Роджа и Лесмо 2 се премахнат, те ще станат с по-широк радиус, той изпраща и графика на съответните промени. Изобщо, по какъв начин в крайна сметка можем да очакваме, че ще се реализират примерно средните скорости, при положение, че през последните две години са около 265 км в час. Честно казано, много е трудно според мен да се прогнозира дори в момента как точно ще се промени скоростта на Монца, изобщо престането на Монца с тези промени. Знаете, че на СПА също се прави много сериозен ремонт, там се променят и трибуни и какво ли не. Но първо трябва да отчетем огромната разлика в автомобилите, в аеродинамиката, която ще има тази година спрямо предходните години. Сега, първоначално изчисленията показваха, че загубата на скорост ще бъде много сериозна. Теглото на автомобилите много се увеличава. Гумите също ще оказват своето съществено въздействие върху различната скорост при преминаване на шикани, особено като Роджа, като Лесмо. Сега, как точно всичко това ще повлияе, аз наистина не се нямам да прогнозирам. Може би в симулаторите на отборите в формулата вече имат някаква предварителна информация, но според мен всичко ще бъде съвсем различно тогава, когато колите стъпят на пистата. И обикновено се оказва, че ако, примерно, се очаквала загуба на скорост от 2 секунди, загубата на скорост е секунда и половина или секунда. След това, в хода на шампионата, тази секунда изчезва и колите стават дори по-бързи от тези, които са били само в предходната генерация. Казвам, принципно, нещата винаги стоят така. В хода на един сезон, спомням си Пади Лоу по време на един наш разговор в Бахрейн преди години, каза, че в хода на един сезон една кола става средно по-бърза, поне с 2 секунди. Значи, ако приемем, че в началото на шампионата скоростта е една, до Монца, септември месец, темпото може да се подобри много. И сега, дали те 265 км в час ще бъдат подобрени като средна скорост, според мен, вероятно да, и то не с малко. Но, разбира се, трудно е от сега да прогнозираме, защото шиканите на Монца, освен това, в малка или в по-голяма степен до сега променяха настройката на автомобилите. Т.е. ти винаги търсеше малко по-голям компромис за това да преминеш през шиканите по един или по друг начин и не отиваше в абсолютната крайност, примерно на изправяне на крилата, както да речем е било 70-те години или премахването на крилата. Сега, как точно при положение, че ти вече ще имаш реално само един шикан, нали, първият шикан след старт-финала, Аскари до някъде и всичко друго ще се минава почти на пълна газ. Роджа изчезна ли, това е втория шикан на пистата. Нещата стават много интересни. Там обаче ставаха най-много изпреварвания. Сега, ако пистата стане толкова кръгла на 100 години след създаването си, само газ, всичко ще зависи само от задвижващите системи, някаква аеродинамика, окачването също тя се промени и то естествено спрямо новите гуми на Пирели. Много, много интересно е как точно ще се развият събитията, но според мен може би можем да имаме някаква малко по-ясна представа, поне когато сезона започне, нали, видим представянето на новите автомобили на писти, които все пак са познати, Бахрейн, Джеда, където бяха, нали, само преди няколко месеца, след това Имула, до някъде вече ще имаме ориентация какво е съотношението на силите между автомобилите през 2022 година и тези през 2021, за да се направи някаква евентуална калкулация, какво би се случило на Монца, евентуално при премахване на шиканите, но според мен наистина скоростта още ще се вдигне. Да видим дали наистина ще стане така. Благодаря за въпроса и темата. Мисля, че тя ще бъде дискутирана и през следващите месеци.